Радвам се да бъда в MHM Factory, за да науча за първата автомобилна боя на Виетнам MagniFast. Присъединете се към мен, за да разгледаме тази линия бой. Да, VinFast е лидер в автомобилната индустрия и гордост за виетнамците, да, за силен Виетнам, издигайки го регионално, каза Хо. Да, както всички знаете, VinFast е голям производител на автомобили в световен мащаб и източник на гордост за виетнамския народ. С мечта за проспериращ Виетнам, помагайки да се издигне Виетнам наред с други нации, както спомена министър-председателят. Днес представям първата автомобилна боя на Виетнам, известна с напреднала технология и характеристики, отговарящи на всички нужди от обслужване и ремонт. Виетнам. Hong Son произвежда Хеферд с целта да повиши стойността. Този продукт с напредналата си технология и превъзходни характеристики може да помогне да се отговори на всички нужди на различни автосервизни работилници. Разгледайте характеристиките на бояджийските линии марка А4. Фабриката MHM пусна системата за боя NK Color, предлагаща 80 основни цвята като перлени, металически и плътни. Произведена в Виетнам от виетнамски инженери, тя наследява технологията от германската група BSF. Пуснах продуктовата линия на моята система за цветни бои, която включва пълна гама от 80 оригинални цвята, като дървесни цветове, металически цветове и плътни цветове. Тази продуктова линия се произвежда във фабриката MHM в Виетнам, разработена от виетнамски инженери на продукти и наследява технологията от VF Group на Федерална република Германия. Продуктовата линия, отговаряща на новите международни стандарти, намалява отпадъците, въвеждайки продуктите Sunmark и Force. Първата линия матит – добра адхезия, лесно нанасене. Второ, линия Sunmark – Dual Component. Продуктовите линии на марката бои са проектирани да обслужват стандартни процеси за ремонт на автомобили за сервизни центрове. Първо бих искал да ви представя продуктовата линия, която има добра адхезия и е много лесна за нанасяне. Втората продуктова линия е двукомпонентен грунт с висока адхезия. А третата продуктова линия е един кей цветна боя, също от марката MagnaFab. След цветната боя имаме група от високогланцови прозрачни лакове. Тук имам два вида прозрачни лакове. Стандартен прозрачен лак и бързосъхнещ прозрачен лак, също от марката MagnaFab. Имам също и премиум продукти за полиране. Стъпка 1 и стъпка 2, които осигуряват дълбоко полиране за премахване на всички замърсявания и петна по време на процеса на боядисване на автомобили. Освен тези продуктови линии, имаме и спомагателни материали, включително пластмасови и хартиени маскиращи продукти от марка Ford, произведени от фабриката MHM. Днес искам да ви представя глобалния комплект на MagiForce. MagiForce също предоставя виетнамски кодове. Това е комплект с цветни карти. Според марката Mazda, той включва всички автомобилни производители по света с пълни цветови кодове според международните стандарти. Освен това, машината има и специфични цветови кодове за виетнамския пазар, обхващащи всички автомобилни марки. Стандартът, който представям, помага. Техниците спестяват време, намаляват отпадъците и постигат точно смесване на цветовете. Нашата компания предлага уникално предимство пред големите марки бои по света и е възможно да се смесват цветовете, за да се постигне най-точното и прецизно съвпадение. Това смесване на цветове може да се комбинира с софтуера MP36 на нашата компания, което позволява на техниците по боя да съвпадат цветовете онлайн, използвайки този софтуер, и това е най-голямата разлика на нашата компания.